Здравейте! В това видео на вниманието ни е релефна еластична плетка с много детайли в текстурата и много лесна за изпълнение. Схемата ѝ е от 2 бримки и 2 реда. Започваме. Първи ред от лицевата страна. Сваляме крайната бримка и плетем последния начин. Между първите две изваждаме една бримка, след което сваляме първата. Втората изплитаме обоколо. Между двете бримки изваждаме една, първата сваляме, втората обоколо. Изваждаме, сваляме, обоколо. Изваждаме, сваляме, обоколо. Изваждаме, сваляме, обоколо. И плетем така до края на реда. Втори последен ред от обоковата страна. Сваляме крайната и плетем една обокова, две заедно, обокова. Една, две заедно. Една обокова, две заедно. И в този ход до края на реда. Тази плътна и много еластична плетка е подходяща за зимни дрехи, шалове, шапки, жилетки и аз горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!